Бог все още не е ядосън на грешниците. Тевет Уилкърсън, 1 ноември 1980 г. Денът на Божията ярост все още не е дошъл, но бързо се приближава. Изгарянето на тази земя и преминаването на небесата, които са толкова ясно пророкувани в Библията, се приближават всеки изминал ден. Бог в продължение на много векове предупреждава човечеството, че природата ще бъде превърната в купчина руини. Могъщ космически пожар ще накара структурата на цялото творение да се разпадне на частици. Според Библията, разтопяването е неизбежно. Просто е въпрос на време. И по-специално в пророчествата. Господният ден ще дойде като украдец, когато небето ще премине с бучене, а стихиите на жежени ще се стопят, и земята, и каквото се е вършило по нея, ще изчезнат. Второ Петрово, 3.10 Човечеството е било предупреждавано съвсем ясно да се приготви за ужасите на разлагащата се природа посред големи войни и яростта на бушуващите стихии. Бог предвижда, че човечеството няма да спре лудото си припускане да напълни земята с атомни бомби и ни уверява, че това ще свърши с повсеместно разтапене. Всеки глас, който се издига против атомните бомби в тази страна, съвсем случайно поповядва предупрежденията на всемогъщия Бог. В Откровение 18 е пророкувано, че Огнена присъда ще падне на земята за по-малко от час. Само и е единствено Бог задържа разрушителните сили, за да спечели време за всяко гладно сърце да отговори на последния му призив. Бог не изпуска яростта си в наши дни, защото е много заед да изпълнява мисията на милостта. Няма ярост в Бог тогава, когато кани човечеството да се помири с Него. Точно в този момент Бог призовава истинските вярващи да поканят всички хора да приемат спасението Му. Бог копне е да спаси човечеството от силата на последиците на греха. Той говори само сега с тон, на нежност и съчувствие. Пратениците му в момента разпространяват това послание за мир с Бог и за всички населени места. Има всепоглъщащо желание в Божието сърце да спаси човечеството от идващият гняв. Настойчивият Божий призив днес е от любов. Той толкова обича човечеството, че не желая нито една душа да загине в грех. За да постигне тази цел, Бог не жали никакви усилия. Овертюрата му може да се чуе с цялата земя, по радио, телевизия, от наволните, по улиците. Навсякъде, 24 часа в денонощието, радостната покана е нон-стоп. Няма разумен човек на земята, който да не е чул посланието, че Бог е любов, че той незабавно иска да спаси човечеството. Всички ще загинем пред Бог, като нощна пеперуда в пламъците. Но Бог не изпитва удоволствие от смъртта и унищожението на злите. Той не изпитва удоволствие от това да унищожи толкова незначителен противник. По-скоро би бил съгласен всички хора да приемат предложението му за възстановителна сила. Богът, който има цялата сила да унищожи хората в Ада, с любов ни пита: Защо да умреш? Достоинството на Бог няма да му позволи да докаже могъществото и силата си, като унищожи слаби и незначителни противници. Разбрал си погрешно Бог, ако се мислиш, че Той иска да те улови. Той прати единородния си син да умре на кръста, показвайки на човечеството, че не желая да обвини никога, но по-скоро да спаси и да изцери. Бог желая да те спаси и да ти помогне, но ти желаеш ли да ти се помогне. Можеш да бъдеш сигурен в едно нещо. Един ден безжизненото ти тяло ще бъде положено пред очите на плачещи приятели и роднини. Ковчегът няма да бъде края на всичко. Както и всеки друг на тази земя, ти ще погледнеш смъртта в очите и ще погледнеш за последен път живота. Ако искаш, не го вярвай, но това няма да промени фактите. Фактът се остава. Идва ден, когато рохка въпръс ще бъде хвърлена върху отесният ти дом, където си положен, а озеленителя ще посади чим върху празната ти форма. Ще бъдеш заставен да освободиш място на младото поколение. Всички гледки, чувства, любов и смях, всички сълзи и изкушения ще приключат в гроба ти. И за какво ще да е било всичко това, ако Христовото предложение за любов е било хвърлено обратно в лицето му? Може ли заради нещо в този живот да си заслужава да се изправиш пред вечността без надежда? Помислете за човека, който умира в греха си. Разрушената душа е възкресена, за да се срещне с Христос, съдията. Смъртта автоматично ли ще пречисти тази душа? Ще изпоеде ли червият разложението на греха? Този човек ще се появи ли изведнъж в преобразено вечно тяло, свободен от старите окови? Ще възкръстени някак си свят и чист, оставяйки миналото в пръхта? Никога. Няма магическо преобразяване чрез смъртта за грешника. Той ще възкръсне по същия начин, по който е умрял, като роб. Грешникът умира, запазвайки всичките си грехове при себе си. Тайните, които носи в гроба, са тези, които се откриват на съда. Душата никога не умира, нито пък греха. Грехът умира единствено на Голгота. Защо грешниците гледат на смъртта с такова самодоволство, като че ще възкръснат свежи и нови във вечността? Библията казва: Човек веднъж умира и след това настава съд. Какво става, ако това не е лъжа, а истина? Как ще се изправиш пред Спасителя в смъртта, когато си го отрекал толкова упорито в живота? В словото си Бог ясно описва какво очаква у нези, които отричат или отхвърлят призива му за покаяние. Той описва деня на разплатата с ужасяващи термини, след което любящо умолява човечеството да избяга от неговия гняв. Сценарият е прост, но въпреки това, ужасяващ. Божият син ще се появи в небесата, заобиколен от мощна армия ангели, ще пребере всичките си деца и ще ги заведе в вечност от пълнота и радост. Грешниците, първо тези от гробовете, после тези, които се живи при идването му, ще бъдат заведени до Белия трон, в съдилището на Христос. Книгите ще бъдат отворени и ще последват тържествено произнасяне на присъдите на тези, които са се перчили с греха си, а не са приели предложението му за спасение. Така че какво става, ако вече не приемеш Библията за истина? Как може толкова категорично да отречеш книга, в която вярват едни от най-интелигентните хора на Земята? В нея вярват и множество учени, световни лидери, философи, както и милиони хора от обитателите на този свят. Ами ако. Ами ако думите в Библията всъщност са истина? След това видях един голям бял престол и онзи, който седеше на него, от чието лице побегнаха земята и небето, че не се намери място за тях. Видях и мъртвите, големи и малки, стоящи пред престола. И етник не ги се разгърнаха разгъна се и друга книга, която е книгата на живота. И мъртвите бидоха съдени според делата си по написаното в книгите. И ако някой не се намери записан в книгата на живота, той биде хвърлен в огненото езеро. Откровение 20, 11, 12, 15. Можеш ли да избегнеш и на приближаващата буря? Бог е дал начин, чрез който децата на гнева могат да станат деца на мира. Бог би бил по-прославен в спасението на светиите, отколкото в унищожението на грешниците. Той иска да направи от враговете си приятели. Затова небесният ни баща обича хомосексуалистите, наркоманите, алкохолиците, кломбарджиите, проститутките, агностиците и всички възможни видове грешници. Той толкова много ги обича, че се опитва да осинови всеки един от тях. Отчаяно се опитва да ги оправдае, да премахне вината им, да изгони мрака им, да премахне оковите им. Но Бог вече почти няма методи, с които да спаси това поколение. Човекът упорито продължава да издига бариери в неверие. Вместо да отговарят на Божиите сигнали за любов, грешниците се бунтуват и почти се възмущават от опитите му да ги спаси. Бог знае, че страх и ужас няма да починят грешника, и затова той не задължава никога да му се почини. Трябва да отговориш на любовта му с любов. Но Бог вече се е опитал да достигне грешниците както с гняв, така и с любов. И нито едното, нито другото излежда работи. Исус каза, а на какво да уподобя човеците от това поколение? И на какво приличат? Те приличат на деца, седящи на пазара, които викат едно на друго казвайки. Свирихме ви и не играхте, ридахме и не плакахте. Лука 7.31.32 Тук Христос разкрива двата начина, които Бог е използвал, за да достигне човечеството и ридаещите и танцуващите. Йоан Кръстител беше от ридаещите. Той програмя Божия гняв на грешниците, наричайки ги змии. Той се стовари върху прелюбодейци, лицемери, безжалостно, призовавайки ги към промяна в живота им. Исус излезе на сцената с различно послание. Неговото послание беше послание на любов. Той наричаше грешниците приятели беше нежен, любящ, състрадателен и беше свързан с тези, които изпитваха болка. Не се придържаше към буквата, нямаше грубост, беше само любов и радост. Но масите не откликнаха нито на риданието, нито на танците. Исус каза, «Вие казвате, че сте отблъснати от твърдото проповядване, от проповядване за деня на съда. Искахте да чуете любов и състрадание вместо съд и осъждение. И ето, аз дойдох да ви видя при тези любящи, нежни условия, а вие пак не откликвате. Какво повече искате? Какво повече може да направи Бог? Средностатистическият християнин в тази страна е чул толкова от Евангелието, с което би могло да спаси цял Китай. Бог да е на помощ на грешника, който ще отиде на съд от Америка. По-добре да живееш в лишената от Евангелието Африка или Русия, отколкото да живееш в общество, наситено с Евангелието и да умреш като отхвърлил Христос. Ще реши ли Бог скоро да оттърси пръхта от това невярващо поколение от краката си? Това той каза на учените си да правят, когато градовете им и обитателите им отвърлиха Христовата да любов. Бог да е на помощ на всеки свой волен невярващ момента, когато любовта му бъде заменена от неговия гняв. Ужасът ще бъде неописуем. Как може някое интелигентно човешко същество да отвърли предложението за любов и спасение, идващо от Създателя на Вселената? И да не очаква ден на разплата. Толкова ли е изкривен интелектът, е, че не може да очаква да плати наказание за нарушаване на човешкия закон, а да плати наказание за нарушаване на Божия закон. Последното Божие оръжие. Бог има един последен начин да достигне грешниците. Това е необичайно изливане на Святия Дух. Той е обещал в тези последни дни да излее свята и до върху всяка плът, не просто религиозно преживяване. Дори не винаги духовно. Святия Дух е дошил върху цялото човечество, разкивайки празнотата, самотата и нещетата на живота без Христос. Какво се е крие за тоталното отчаяние на земното кълбо? Какво и кой причинява тази вълна от празнота и чувство на безпомощност? Това е Светият Дух, отчаяно опитваш се да покаже на всеки грешник колко празен, безполезен е неговия живот без Спасителя. Той открива на хората колко жалки и безсилни са те, колко е безполезна човешката мъдрост, колко на празни са всички човешки усилия. И той, когато дойде, ще обвини света за грех, за правда и за съдба. Йоан 16.8 Човек се изправя пред истината за безпомощното си състояние, когато е в точката на най-голямата си мизерия, така че Святия Дух му представя изискванията на Христос. За всяко обвинено от Святия Дух сърце ще последва послание на надеждата и истината за Христос. Бог търси по земята онези, които ще му дадат вярата, която той иска. Това е вяра, толкова непозната, толкова недоразбрана, толкова неизползвана. Това е вяра, която не достига добрите неща от този живот, защото човешкият живот не се състои в нещата, които притежава. Това е вяра за абсолютната Христова достатъчност. Вяра в способността му да бъде всичко, във всичко. Вяра в желанието му напълно да управлява предаденият на него живот и да те накара да придобиеш изобилен и цялостен живот. Вяра, че Христос ще запълне празното пространство, че ще се заинтересува много лично от всичко, което принадлежи на живота ми. Не самото поддържа природата и Вселената, но напълно да се намеси в живота ми, в детайлите му, проблемите му, нуждите и желанията му. Също така, този Христос може да ме накара да позная истински удоволствия, продължителни, без махмурлък, съжаления и срам.